Баща ми е от Прилеп. Тома Костадинов Наумов. На 10 години е бил през Освободителната война. И дохажда в Кюстендил от Прилеп. На паспорта му пишеше по народност македонец, поданство българско. След 9 му написаха българин българско. Нищо за това. Аз само искам да кажа, че България получи най-добрите си синове и дъщери от Македония. Защото македонец е честен, делови, активен, не лъже, не краде. Нашата кръв, нашата плът е чиста и честна на македонците.